Светът ни учи да бъдем шумни, перфектни и недостижими. Аз избирам друго. Истинската мотивация не е да се докажеш на другите, а да извадиш на светло по-добрата версия на себе си, смирено, истински и с добро. Повечето хора търсят мотивация отвън. Аз я изписвам с 3 думи на този лист. За да създадеш нещо истинско в работата си, не са ти нужни гръмки думи, а тиха дисциплина. Заобикалям се с позитивност, но фундаментът е изписан на този лист. Търпение, усърдие, отговорност. И между целият този ред и дисциплина не забравям най-важното да остана човек. Дарявам ви тези цветя и това напомняне. Бъди по-благ, по-смирен и пази доброто в сърцето си. Добротата идва ред на живота такъв какъвто е. Готвенето за мен не е просто домакинско задължение или рутина. То е моята терапия. Обичам да създавам вкус, уют и топлина със своите си ръце. Защото грижата за дома и хората е най-чистият израз на любов. И точно когато си в ритъма на деня идват най-тихите, но най-големи подаръци. В такива мигове разбираш какво наистина има значение. Трябва ти само отворено сърце, за да забележиш чистотата около себе си. А след всичко друго остава време и за малките удоволствия. И сред цялата суета на света, моето истинско място е тук. В този тих съюз от 3 ръце. Моето семейство е моята молитва без думи. Мястото, където пазя мира си и зареждам душата си с любов. Накрая всичко, което съм, от отговорността в работата, през усмивките у дома, до обичта в сърцето ми, извира от тук. Домът ми е моята малка църква, а храмът – моето прибежище. Истинската сила е в смирението. Не се моля за чудеса, моля се за чисто сърце, за да запазя доброто и да бъда светлина за хората около мен.